Повелите на правото са тези: живей почтенно, не вреди други му, отдавай всеки му заслуженото. Здравейте, уважаеми зрители! Две поредни издания на предаването "Според закона" посветихме на темата за незаконната сеч, която се извършва в района на община Павел баня от частна фирма за дърводобив, собственост на братята Иса Емин Бесоолу, общински съветник, и Мехмет Емин Бесоолу. Заради дългогодишното бездействие на институциите, а именно Регионално управление по горите Стара Загора и Национално управление по горите, местни жители от село Манолово са сформирали Обществен съвет за защита на българската гора в землището на село Манолово. Днес, преди да ви покажем третата част на предаването, ето един сборен материал с основните акценти от предишните две издания на "Според закона". 2004 година, януари месец, ни направи впечатление, че през селото минават товарни автомобили, напълнени с дървесина от Маноловската гора. Веднага почти цялото село се разтревожи и започнахме протести за това, защото се изсича гората и то изсича тук точно над селото. Тия масиви, които пазят вятъра да ни духа в селото. Видяхме, че се сече поголовно. Нито имаше маркировка на дърветата. Около 30-40 машини работеха тук в гората. Сечеше се страхотно. Безразборно. Безразборно. Така и върнахме се ни, потърсихме съдействието на кметството, на общината, обаче не срещнахме никаква помощ. Затова изградихме Обществен съвет за защита на българската гора в землището на селото. Оказва се, че фирмите са тук от село Александрово, на двама братя. Казват се, фамилията им е Бесоолу. Бесоолу? Бесоолу, да. Турци са. Те секат и возят дървесината на завода в Горно Сахраре. Там е турска фирмата. Вие сте давали сигнали до Горския? И до Горските сме давали, и до Петър Заяков, началник регионално управление по горите Стара Загора, и до директори, и Данчо беше преди него, го махнаха, служиха сега друг. Той идва тук на срещи с нас. И браво, те сега така си вървят и това е. И не виждам как ще се оправи при това положение. Тоест, де-факто те прикриват нарушителите? 100% съм сигурен, че те са с тях, с нарушителите. Като вземете от Министерството на земеделието отгоре от София до последния Горски. Така ги виждам нещата, че всичкото е обвързано и те се движат. Единия варди другия. Лестранс ООД се казва фирмата, чието предмет на дейност е дърводобив и която безжалостно изсича гората в околностите на Павел баня. Категорични са хората. Нейни собственици са братята Иса Емин Бесоолу и Мехмет Емин Бесоолу, съответно на 33 и на 30 години. Те се занимават и с друг бизнес в района. Две бензиностанции, две момчета да имат основно образование, не зная, да изградат две бензиностанции, да направят такъв автопарк с автобуси за сяване на култури, сега изглежда и на мода, не знам, може би някакви субсидии очакват от европейските фондове, за да засяват вошки. Тия пари, тези момчета... Къде идват парите? Аз ще ви кажа къде идват. Постоянно, докато беше Дикмер, министър на земеделието, тук правиха постоянно посрещане и изпращане. Луване в лесничейство Горно Сахране, Лешница Габровница. Тая година е друг министър на земеделието и горите, Нихат Кабил. Ами курбаните се продължават, да ви кажа. Кои идват на тези курбани? Кои сте виждали на тези? Ами министъра. Нихат Кабил с група. Горското стопанство? Горското стопанство са там. Говоря с шефа на районно управление на горите. Говоря с шефа на Сахране. Намиращото се в близост до Манолово, село Александрово, има същия проблем. И там гората е подложена на безразборна сеч. Аз около 4 години тук, малко около 4-500 метра имах ферма, където отглеждах животни и всеки ден съм тук.
Знаете ли кой основно сече горите? Кой провежда незаконно? Има фирма Бесогло, която той се занимава с изсичането на горите. По моя преценка, горските власти не го контролират. За дървесината, която е изсечена и натоварена, се издава разрешително за извоз, така наречения превозен билет. Той важи за един курс, но често не се пише датата и така по няколко дни може да се кара дървесина с един превозен билет, като се укрива кубатурата. Ето, например, в този превозен билет на ета Рай Емин Бесогло, където липсва дата. Разбира се, това няма как да стане без мълчаливото съгласие на горските служители. Кой всъщност е Иса Бесогло? На местните избори през 2003 година неговото име фигурира в регистъра на кандидатски листи за избор на общински съветници. Иса Бесогло е на първо място сред кандидатите за общински съветници от квотата на ДПС. И така, едва 30 годишен, той става общински съветник от партията на Доган. Случайно или не, тази политическа дейност му отваря и бизнес възможности. През периода 2003 година 2006, еднолично или в съдружие, той създава 5 фирми, според справката, която направихме в информационната система на Сиела. Първата фирма – Лес Транс ООД, съдружие с брат си Мехмед Бесогло, с предмет на дейност горско стопанство и дърводобив. Втората фирма – Рай Транс Бесогло ООД, съдружие с друг свой роднина – Сайбе Бесогло. Фирмата се занимава с товарен автомобилен транспорт и търговия на дребно в неспециализирани магазини, предимно с хранителни продукти, напитки и тютюневи изделия. Третата фирма – автобусни превози Павел Баня ООД, в съдружие с Иван Кутев, с национална отраслова класификация, цитирам, друг сухопътен пътнически транспорт по разписание. Четвъртата фирма на Иса Бесогло е Перла Тур ООД, в съдружие с Петко Кисьов, национална отраслова класификация хотели. И последната, петата поред регистрирана фирма, през май месец миналата година, Екоплод еднолично ООД. Предмет на дейност – отглеждане на лозови, овощни и други трайни насаждения. В търсене на контакта с бизнесмена и общински съветник Иса Бесогло по повод протестите на хората срещу безразборната сеч, извършвана по техни сведения от неговата фирма за дърводобив Лес Транс ООД, отидохме в родното му село Александрово. Там се провеждаше общоселско събрание, на което присъстваше и самия Иса Бесогло. На събранието бяха кмета на община Павел Баня, Станимир Радневски, заместник кмета госпожа Енева и, разбира се, кмета на село Александрово Анка Цоникова. Обсъдени бяха въпроси, свързани с бюджета на общината и строителната програма на кметството на село Александрово за 2007 година. Освен отчет за мандата си, кмета на Александрово госпожа Цоникова многократно подчерта на кого дължи процъфтяването на селото. Иса Бесогло него пък не мога изобщо да го прескоча, защото за каквото да сме тръгнали, макар че доста упреци се отправят към такива бизнесмени, макар че той не се занимава само с дърводобив, има и магазини, има и транспортни фирми, благодарение на него се направиха много неща. Заоградихме и трите гробища. Всички виждате, че и трите гробища са оградени с колови и с бодлива тяло. Иса Бесогло даде 200 лева за колови. Разбира се, за проблема с изсичането на гората на общоселското събрание и дума не се спомена. Естествено, а после кой ще спонсорира кметството? Вие казахте, че фирма Бесогло е един от основните спонсори тук в селото. Да, обаче аз бях в село Манолово и това, което разбрах, е, че това е фирмата, която извършва незаконна сеч тук в гората. Вие какво знаете по този въпрос? Абсолютно нищо не знаем. Това е приоритет на Министерството на земеделието и горите, както ви каза господин Радевски. Так, аз преди 3 часа дойдох и ги научих тези неща, пък вие не ги знаете. Откъде да знам аз? На 33 години, откъде той има толкова пари? Вие този въпрос задава ли сте си? Вие мен като за частен секретар ли ме имате на Иса Бесогло? По-човешки ви. Какво? По-човешки. Човешки, това не е моя работа, откъде ги е напечелил. Тук грешката
И ако има тя на държавата, на Министерството на земеделието и горите, не на БСОЛО. Ако не е БСОЛО, ще е някоя друга фирма. Това е една правителствена, една държавна политика, която е за изсичането на горите. Иначе пряко на Министерството на земеделието и горите. Тук ние не можем да опрекваме пряко БСОЛО като изпълнител. Все пак Павел баня е курортна местност и разбирате, че ако се сече така поголовно, след 1-2 години ще заприлича на Сахара. Да, никой няма да дойде. Абсолютно, това е така. Докато министър на земеделието и горите, Министерството на земеделието и горите, значи ги продават горите на дървесина, тя ще заминат горите и ще свърши, ще ги усекат. Абсолютно ще заприлича на кратер. Направихме опит да разговаряме с почтения бизнесмен, както вече разбрахте и благодетел, който великодушно спонсорира кметството, но той избяга. Чакай, с мен ще говориш, няма нужда. За какво да те чакам? Ама чакай да питам нещо, защо бягаш? Добре, сега ще гоним ли? А защо според вас преди малко господин Иса БСОЛО избяга? Питахме се да разговаряме с него и той избяга. Той е свенлив, не е подготвен, е най-вероятно страхлив от камерата. Той е свенлив младо момче, притеснително пред камера, зато и не се е явил. През цялото време, докато работехме по случая, екипът ни бе следен от приближени на Иса БСОЛО. Ето и доказателствата. Първо, на Общоселското събрание в село Александрово, след като Иса БСОЛО избяга, това момче, шофьор на камион в неговата фирма, предаваше по своя мобилен телефон целият ни разговор с кмета. Предполагаме, че или разговорът ни е записван, или е набрал номера на своя шеф и той го слуша. Забележете само нервното му поведение и как насочва апарата си. Ние се опитахме с повременната заетост, но не става. Гробищният парк е много голям. Миналата година дали 630 лева. Тази година е дал над 1000 лева. В петък и събота в ресторанта, от това по-хубаво на какво? Второ, този автомобил, Мерцедес, сив металик, с регистрационен номер СТ 9993 СК, е на Иса БСОЛО. Това е същият автомобил, с който той избяга от екипа ни на Общоселското събрание в село Александрово. Няколко дни по-късно в град Павел баня непрекъснато ни следваше и тъй като вече стана очевидно, започна да инструктира други свои доверени лица с автомобили. Видяхте основните акценти от предишните 2 издания на предаването според закона, посветени на темата за незаконната сеч. Показаното до тук, като че ли се явява своеобразна екранизация, без да сме търсили такъв ефект, на хайтовия разказ от сборника Диви разкази «Гола съвест». Ще ви прочета част от него. В това време търговците влезнаха в общинската гора и започнаха сечта. Ама да ти види око сеч. Едно дърво маркирано, а покрай него повалят още 5. Секът, товарят на колите и през студница право в града. Тъй я беха подредили омбашиите, че никой от горските се не явява да види какво става. От горските до лесничея. Всичко парализирано. Като разбрах, че рушветчилъкът е играл наред и отдолу няма сила маскарлъците да спре, започнах всеки ден да подавам по една и съща телеграма до Министерството на земеделието. Гората се изсича беззаконно. Искаме анкета за населението на Кривалъка Панайотов. Разказът завършва така. Върнах се в селото, ала я нямаше вече общинската гора. Остригали я беха до край. Секретар бирникът си беше вдигнал хотел в Студница, кметът си купи 30 декара лозе в Брястово, горският си направи къща. Само аз останах на гола съвест и половинка пенсия. Скъпо ми се върза, но какво да правиш? Съвестта всякога се е купувала по-скъпо и от черния хайвер. За съжаление, този разказ на Хайтов, в който действието се е развивало през 1933 година, звучи твърде актуално и днес, както сами се убедихте от видяното. Само че в нашата екранизация, сега в 3-та част, ще добавим и още един герой – полицията. Докато снимахме извън огражденията автопарка на общинския съветник и бизнесмен Иса БСОЛО, пред бариерата се бяха събрали негови служители и приближени. Не след дълго, 2 от тях дойдоха при екипа ни с настоятелно подканване да се махнем по най-бързия начин.
На въпроса ни «Кои сте вие?», отговорът бе «Ние сме гробари». Факт, който по-късно ще потвърди и свидетелят Светослав Пройнов в жалба до полицията. Цитирам: „10 минути след спирането към екипа на СКАТ се приближиха двама работника от автобазата и започнаха да говорят нещо, което в началото не чух. На въпрос на Силвия Трендафилова «Кои сте вие?», единият от тях отвърна „Ние сме гробари“. Това чух много добре, тогава се намирах на около 20 метра от тях. И тъй като бяхме на обществено място, извън пределите на частната собственост, автопарка, продължихме снимките. Имахме информация, че голяма част от работниците на ИСА Бесоло нямат трудови договори, съответно и осигуровки. Затова отидохме да ги попитаме. Ти нали ми каза, че имаш трудов договор? Да. Айде да ходим до вас да ми го покажеш. Ще ми го покажеш ли? Много хора е мобилизирал вашия шеф. Голяма работа, иначе. Само не знам той що бяга и се крие. Вас хубаво ви е събрал, ама той що бяга и се крие. И органите на реда. И ние това ги питаме, какво сте събрали. Ние дойдохме да снимаме. Кому снимаме? Няма те снима, той... Ние друг търсиме, не вас. Кой търси? Моля? Кого търси? Господин Бесоло. А вие откъде сте? От полицията? Да. Ще ми кажете ли защо ще ми се случи нещо? Кой ще ви случи? Вие ми казахте, че ми се случи нещо, не знам. Нищо няма ви случи. Нищо няма ми се случи. Че аз много съм се притеснила да не ми се случи нещо. Затова ви питам, защото вие преди малко ме заплашихте, че ще ми се случи нещо. Това му е работата, той с това се изкарва прехраната. Ама и аз се изкарвам много лошо. Ти нали си безработен? Ми си намеря работа сега. Сега ще намериш работа. Казаха ни, че сме можели да снимаме в автопарка. Вие ли сте охрана? Не. А кой е охрана? Няма охрана. Защо трябва да има охрана? Как? Не може автопарк без охрана. А имате ли заповед от прокуратурата и от полицията? Защо? Да снимаме отвънка ли? Ние не сме влезли заповед. вътре. Не, вие нямате заповед от прокуратурата и от полицията. Защо ми е заповед от прокуратурата? Трябва да имате За да снимам заповед. отвънка. Да се виж на улицата. Ами За да стоя на улицата? Да. Ми трябва заповед от Красим прокуратурата. Александрово. Междувременно видяхме, че към нас приближава черен джип, другият автомобил на ИСА Бесоло, който едва не блъсна оператора. Върши си работата. Върши си работата. Ще ви дам в националната телевизия, притесняйте ми хората, ма не е тази камера. Добре, свали камерата. Свали камерата, чули какво ти казвам. Остави го, свали камерата. Чули какво ти казвам. Тук няма да правите цигани, който ме е докарал при него ще вари. Само за една секунда. Защо да ти казвам? Знаеш какво харесал хубавите жени като тебе? Знаеш какво ги харесал? Какво общо имам аз с това? Аз ще си върша работата. Който те е докарал, при него ще върши. Ясно ли ти? Аз си върша работата и си изпълнявам служебните задължения. Това в полицията. Какво съм направила? Че притеснявате хората и ми спирате работа. Не, аз ще пусна жалба, че ме следят 2 дни 2 ваши коли. Значи, вие докажете го. Къде са ви колите? Моля? Директно от тук си фащайте багаж и си заминайте. Ясно ли ви? Обекта е частен и нямате право да Ние отвънка снимаме. Ние не сме влезли в частния ви обект вътре. Да се снимаме двамата. Защо избягахте вчера? Защо избягахте вчера? Тук има интервю. Аз искам да направя снимка с вас. Добре, хубаво, айде. Човек иска да даде интервю. Не. Какво? Искам да направя снимка с вас. Не, на мен интервю с вас само не ми трябва. Аз като 5 минути си тръгнете, ще извика полицията и ще пуснах жалба срещу вас. Ама полицията, какво ще направи полицията? Аз съм пратила... Спирате ми работа, бе. Как ще спирам работа? Спираш ми работа. Как ти я спирам? Ми бъди снимай къде ти в момента спираш моите работи. Коя работа спирам? Аз съм пратила командировка с този материал. Мен ме интересува, аз също трябва да снимай. Дай да се снимаме двамата. Ме не искам да снимам ти неща, че ти бягаш. Ела, не, качи са колата. Защо да се качваш колата ми? Аз и тук мога да те снимам. Качи са тук при мене. Защо да се качвам при тебе? Да си направим много хубава снимка. Ето, колегата и тук сега ще ме снима. Снимай. Колко ти искаш снимай? Тогава защо са не бе? Снимай колите, камионите. Добре. Ама и ти се снимай. И мене ще се снимам. Добре, ще се снимам. Ти се дай на снимката. Добре. Никой не е срам да се занимава с такива глупости, бе. Мене? Ти, бе. Що да ме е срам? Че си върша работата. Си тръгнал да снимаш. Че си върша работата. Това работа, бе. Пусташка работа. Само пустачи го занимава, като им тази работа. Не, аз се опитвам да газя хората, нали? А ти се опита да ме сгазиш преди малко.
Вярно е, нали? Вярно е. Защото си тъпи просто. Ма защото мога и аз да те съдя. Знаеш ли го това? Пускай жалба, съдима. Ще пускам? Да, пускай го. И ще пускам, какво си мислиш? С такива пустаци, не знаеш колко съм минал и тъпи хора. Добре. Това е стигнал до тук, защото е минал през тъпи хора. ДПС ще има цял свят, ще има ДПС, цял живот ще има ДПС. Ма вие какво общо имате с ДПС? Вие приете се против ДПС. Ама вие какво общо имате с ДПС? Аз нямам нищо. Аз не знам, аз от теб го научавам. През цялото време, докато продължаваше конфликтната ситуация пред автопарка, на около 40 метра от нас, полицаите стояха безучастно. Защо ли? Ами те бяха повикани не от нас, с друга цел – да проверяват документите на сътрудниците на екипа ни. Оказа се, че 3 полицаи нито са чули, нито са видели случващото се на около 40 метра от тях. Вероятно сме станали невидими, а разговорът е бил толкова задушевен, че не е стигнал до ушите им. Нито обидите, нито заплахите, нито заканите за саморазправа. Нищо не са чули. Шофьорът обаче, на който те съставиха акт, описва случая така. В този момент около екипа на СКАТ започнаха да се събират около 15-20 работника на БСУ и аз подканих полицаите да отидем там, за да предотвратим евентуална саморазправа. Полицаите гледаха натам и започнаха да коментират. Абе да не вземат наистина да бият. Като обаче се останаха на място. Аз тръгнах натам, но полицаят Десислав Ибришимов с номер на значката 71632 ми заяви, че не мога никъде да ходя, докато ми съставяли акт. Аз се спрях и започнах да подканям другия униформен полицай с номер на значката 71190 да отиде до мястото на разправията. Той погледна натам и заяви, че те само се карат. Акт ли пишеме? Браво! Много достойно. Сега аз искам да се напиша акт и на този с джипа, който връща назад, ще да бутне моя колега Иван. И спира по средата на пътя. Не съм го видял. Не сте ли го видял? А нас не видяхте. Аз проверявам него в момента. Не мога Кой проверявате? Защо го проверявате него? Защото да ги вашите документи, ще ги видя, ще се паркираме. Защото вашите документи няма да видят нищо, Иван. Този се. Пуснал съм жалба от полицията, събрали ми хората и ми спират работа. Не сме ги събрали. Година и половина. Те се събраха. Значи казваме, съвсем честно, ще се оплача в националната телевизия. Аз ще се оплача, че той ще да блъсне моя колега и да го сгази. Твой колега няма работа пред моята база. Той е пред не в... Той е на улицата. На улицата има право да стои. Вярно има. Да. Какъв е проблем? И сега пак не сте го видяли, нали? Пак ли не го вижда как е спрял? Виждате ли го, господине? Трима не го виждате. Така ли? Айде сега ще спра. Айде, спри и паркирай колата. Преди малко защо караше назад? Щеш да блъсне колегата ми. Как не видяхте? 3 души стоите тук и не видяхте. На заден ход пише ли къде, че не му да кара? Какво? По средата на пътя, на път не може да кара. Тук не може да спре. Има ли знак спирането забранено? Кажете знак къде. Ами като няма, защо му пишете акт? Вие може ли? Защото няма застраховка. Разбираш ли? Аз не му пишах за неправилно. Вие го правите абсолютно тенденциозно по сигнал това нещо. Абсолютно тенденциозно по сигнал го правите. Ние си вървим по нашата работа. По вашата работа. Аз съм от криминална, казвам съм Михаил Михайлов. Искам лишак от криминална. Да. От Одея съм излезал. Не идвам тенденциозно. Не мога навсякъде да ги документа. Не, защото много бързо някъде. Как се казвате, сержант? Как се казвате? Михаил Михайлов съм. Михаил Михайлов, не чух? Къде си роден? Не така, Иване, като си плащат хората, виж какво става. Айде, кмет, полиция, всичко, браво. Не знам как не ви е срам. Как не ви е срам? Това са хора, които защитават... Не, добре, ето. Заповядайте. Ако сме направили нещо нередно, кажи. Аз не казвам, че сте направили нередно. Нито съм казал нещо. Не, сега ще покажем моите лични карти. Добре. Имаме си застраховка, имаме си винетка. Сега няма да се карате и да правите тук панаири. А за какво дойдохте тук сега? За какво дойдохте тук? Пречат на работа, не може да... Айде, отивай да работиш. Кой ти пречи? Кой ти пречи? Отивай и работи! Аз ви казах, да отидете там, дори
Еми... се разправят. Вярно, аз като гледам долу, не мога да какво става с това. Възможност да се избегнат скандалите, да няма проблеми, разбирате ли? Само да предупредиме, че днеска сме наоколо в района, че ни заплашиха. Ако нещо се случи, да знаете, има телефон, да не кажете после, нищо не знаем. Има патрул за тази работа, полицията, знаете, 166. Вие нали сте от полицията? Ние сме от полицията, но ние сме по съвсем друга работа. Сега трябва да ви кажа, че тече или какво се е, що сега, че сме тръгнали по някаква задача, ние сме тръгнали конкретно за някакъв конкретен случай. Защо занимавате това? Ай си спряхте важната задача, за да правите акт. Ама добре, ама защо? Ама виждаме, че колите са спрели, колегата си извършва проверка. Това е нормално, разбирате. А ето това бяха отправяните към нас жестове от работниците на БСУ, докато полицаите третираха нас като закононарушители. Както може да се досетите, полицаите и това не видяха. По-късно отидохме до полицията в град Павел баня, за да подадем жалба и обяснения срещу агресивните действия на ИСА БСУ. След инцидента продължихме работата си по същество. По проблема за незаконната сеч, извършвана от фирмата, потърсихме за коментар инженер Драгомир Ташев, изпълняващ длъжността директор на Държавното лесничейство Павел баня. Добър ден. Господин директор Драгомир Ташев, а кога можем да го намерим? Днеска не. Днес не, а кога? Стара Загора. Стара Загора ли днес? А кога ще бъде тук? Предполагам утре. А някакъв негов телефон можете ли да ни дадете? Откъде го търсите? От телевизия СКАТ. Не мога да ви дам за момента, защото не знам с кой телефон е, дали сте с него, дали сте с директор. Тоест до края на деня няма да бъде на работа, Няма да така ли? Добре. Да оставим да оправят по новата регистрация. Ясно. Няма да се върне. Евентуално, ако се върне, ще е след 4. А до колко часа е работното време по принцип? До 5. Отидохме и до град Стара Загора, където се намира регионалното управление по горите, за да разговаряме с инженер Петър Заеков, началник на управлението. Отсъства в момента. Така ли? Да. Аз помислех, че някаква оговорена среща има. Ами не, просто ни казаха, че от Павел баня, там директор на Държавното лесничейство, там, защото е тук на среща с него. Ми заповядайте и тук да ви даде някаква информация, ако заместник началника знае нещо. Ами добре, благодаря ви. Позицията на регионалното управление по горите и още интересни факти около незаконната сеч ще ви представим в следващото издание на предаването. С това днешното издание на предаването според закона завърши. Бъдете с нас и следващата неделя от 17 часа и 15 минути с повторение понеделник от 22 часа и 30 минути. Ако пред очите ви се вършат противозаконни неща, ако вие самите сте жертва на беззаконие или смятате, че вашите права и законни интереси са накърнени, може да потърсите нашето съдействие на телефони 976 4843 0887 005 348 или на нашия имейл. Вие гледахте правно-публицистичното предаване на телевизия СКАТ според закона. Аз съм Силвия Трендафилова. Правосъдието е основа на държавите. Нека се подчиняваме на законите, за да бъдем свободни.